бензин. Това е меко казано безотговорно. Не знам кой го е правил това, но... Тази кола е малко обезобразена. Колата е гола. Мисля, частите и са там. Когато изкараме този ред, никога не е добре. Виж тази пара, въпреки че това може и да е... Аз я видях отвътре. Защо е зелено? Не трябва да е зелено. Рип, Еми, трябва да извадим на това. Парт 3287. Не разбрахме защо е била заебана 7 години. Да. Няма за какво да го затваряш. Това е течност, тя е тъмно синя. Чрез дифузия разтваря CO2 в течността. Както може да си представите, в радиатора не трябва да има CO2. Това означава, че гарнитурата е заминала. Което не знам как се постига на 100 мията, принципно. Ето е нашата, която го постигна. Какво ще правим днеска? Пореден път те вадим мотор. Да, цялото това излиза и... Имаш да чистиш и боядисваш коша. Да, и да видим колко е зле положението. Принципно не е нужно да се вади целият мотор, за да сменим гарнитурата на главата. Обаче, ние трябва да махнем скоростите, за да сменим съединителя и ако като махнем главата, то практически ще остане на 2 болта и няма смисъл да седи и само да ни пречи. Ще гледаме хубаво мотора, ще бладисаме блока и някакви такива газарейки, при все, че цилиндрите са окей. Това не го коментираме все още. Като цяло, това е доста бюджетна работа, защото примерно рециклирането на главата ти е 250-300 евро максимум. В случай, че не трябва да сменят клапани или нещо по-екстремно да се прави. Проверка там и напасване на клапани, почистване, шлайф и така нататък. Но в крайна сметка няма да правим сметки без кръчмария, без да сме видяли реално какво става, защото като цяло е безмислено. Ще го поосвежим малко коша, ще сменим това, ще го почистиме, ще го боядисаме, вероятно в черно и така. Айде да почваме. Водата е в прекрасно състояние. Сега да видим дали ще изтече вода. Айде не. Като гръмнахме 3 стройката, изтече вода баялка. Нормално. Да, тя просто ти пристигна гръмнала. Чисто ново масло. Ай, тия болтове. Как ще се случат нещата? Ще бъде интересно. А какво е това? Това са тампоните на мотора. Имаш катализатор. Това е оригинален Миат катализатор. Тази ще ти я дам да я търкаш, да я боядисваш. Трябва да изфалиш ръждата. Целият в масло. Ще падна ли върху нас? Кое? Генерати. Не би трябвало. Мале, това е истински Миат катализатор, не мога повярвам. И е цял, и е здрав. Някой, ако иска Миат катализатор, реже ги! Реже ги! Няма какво да ги правим без това. Освен да ги ползваме след това. Я спаси оттам. Да. Така набихме оператора малко. Не сме, бе, нищо няма. Сега и оттам ще падне, знаеш. И добре де, тя е по-далечко. Те и без това бяха напукани. Да. Скоби, чисто нови са. В смисъл, реално не знам защо. Не иска да излезе. Кринч. Много мразя Миат генерации. Винаги са мега ръждиви. И ми сега трябва да развием PPF-а. Да махнем кардана. Да
се надяваме, че PPF ще излезе. Тия два болта са кошмарни винаги. Тия отпред също обикновено не чак толкова. Да видим какво ще изтече от тази кутия. Няма да изтече в унията. Знам. Много приятен цвят. Между другото, съвсем нормален цвят. Това означава, че е обслужване. И то относително скоро. И е карано много малко. Ще се включиме като кутията е долу. Оп, мръдна. Кутията ни пада. Почти да. Сега. Моментът на истината. Всичко изглежда махнато уж. Айде де! Да не се изхлузи. Еми, не би трябвало. Ми не седи много правилно на стойка. Знам, виждам. Бях казал, че Диди ще си прави колата. С това ме заплаши в началото, но нещо. Извадихме и стартера. Еми, ето тук може да снимаш колко е омазано от масло и лайна. Честно казано, изглежда доста гадно. Но да. Това ще го оправим. Не върху мене, де. Не, де. Еми, следва разоборудване на мотора. Как се чувстваш? И по-добре съм бил. Как се маха този шибан радиатор? Бате, наистина, който е решил, че това е добра идея, нищо хубаво не му пожелавам. Перката да не пречи по някакъв начин. Не, перката. Не, перката. Тоест перката е, но ми се иска да не я махам. Много рано. Колко това е абсолютно всеки път, като махаш се радиатор. наложи да върна. Тази шпилка и гайка от кардана, защо не са на мястото им, което им е отредено? Защото там си ги сложил и не си ми ги дал. Не, това не е вярно. Ти си ги сложила случайно там. Ноп, всичко е там. Ако обичаш да го сложиш това от кардана, май. Не, Я пак. това е от генерацията. А, така, даде ли ми повечето от генерацията? Не. Но готов да ми се скара веднага. Ау. Толкова аз вече толкова често съм срещал тетанус, работейки по японски автомобили. Вече сме имунизирани, без ваксини. Той иска да излезе надолу и ще излезе надолу. Може да го хванеш. Този радиатор е виждал по-добри дни. Сигурно. Със сигурност няма да го върнем на колата. О, не. Впечатляващо е, че тук не тече. Мисъл. Да, се сменя, то това е ясно. Мале как кръмбълват финчетата. Да, вижте, просто излитат. Малко пръсна по нас. Да продължавам ли с снимките? След малко да не отъкчаваме хората. Свалям си аз алтернатор и заглеждам. Фида и ретърна. И се чудя защо нямат скоби. Мисля, това е фида, това е ретърна. И този маркуч е на ръба на това да излезе и да окъпе целия кож в бензин. Това е, меко казано, безотговорно. Не знам кой го е правил това, но не е добре. Иначе само махам алтернатора.
Това е лекичък. Ама така е грешния начин да го носи. Добре, как? Треш така. Спочваме и свършва място за едрогабаритните части тук. Еми, ако всичко е по план, това би трябвало буквално без никакви драми да излезе. Чили сме и стап штангата, има нужда ще я дръпнем малко. Еми, айде да пробваме. Стъпила си я в аките. Добре, ще трябва да я маневрираме малко. Служи е там това и ти дигай подемника малко по малко, аз ще гледам какво се случва. Няма нищо закачено за мотора, дигай смело. Давай, дигай. Дига. Свети мияти, възвишени, отново полетя. Поредният изваден. Да, поредния изваден, имаме само 2 вкарани. Това ще го вкараме също. Добре. Дай ръчна. Нарочна е. Добре, излизай. Бате, този магнит не мога повече с него, честно. Бах ти примадоната. Имаш си мнение, като го блъскаш, как очакваш да седи? Леко ръждясали. Еми, дай сега една гума. The next day. Диди, какво правиш? Чистя. Какво чистиш? Всичко, basically. Всичко? А тия черва какви са тук? Ти трябва да ми кажеш, че си ги разглавил. Да. Не знам. Нямам представа. И какво ще правиш сега? В смисъл, защо го чистиш това? Ще го изчистим, трябва да облепиме всичко, ще боядисваме коша. Я да видим прогрес. Той не е много голям, аз сега почнах. Какво добре? По-добре отколкото да... Пак по-добре. Скоростната кутия е готова. Гледайте, каква е лъсната. И е там долу в основата има още малко, но много е лъсната вече. Ще видим. А то малък пич? Това е боядисан. Вече боядисан. Само остава още цялата кола. Да. Но имаме нов. Новия на пак 40 години. Мисля, пак 40 години, но поне няма 3 см да свой. Да. Ето, новия камък. Или си двигателя на мията вече? Да. Айде да тръгваме тогава. Ето я, Диди. 6 часа по-късно. Струват ми се 12 вече. Ама какво виж, много сме поразглобили вече. Да. Ти знаеш как да го сглобиш после, защото аз не знам. И аз не знам. Надяваме се на най-доброто. Тук има поне 4 дървета в хартия. Тук имаш ръждичка да стъркаш още. Знам. Право ще ми се щупи кръстчето вече. Айде, мяу-мяу. Мяу, да. Та има цяла мията. Така, най-важният апдейт, между другото, е тук какво се случва. Виждате, основна част от коша е разглобен. Всички основни спомагателни агрегати по периферията са махнати. Може би само мастера, защото он след твърде много разглобяване не ми се занимава. Но общо взето в момента подготвяме коша да бъде боядисан в черно. На цвета, който сме избрали, просто седи по-добре. Диди има още малко подготовка за боята. Общо взето това е. За момента това е положението. Nauliza kala, nacheza mama, naisi ya mama, zangu wa mama, homa, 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 unadunda kwa mtima, unadunda. Какво направихме? Почти нищо не направихме. Не ми снима и работните обувки. Деца в потресаващо състояние. Че съм си като ученик. Да, и така изглеждаш. Нищо, изчистихме коша, ето, изкорихме, пръснахме, каквото пръснахме.
Тонер. Не, Какво? праймер. Праймер. Как го нарече? Няма да го кажа отново. Има на още малко места, където трябва да се пръсне, където не е покрил перфектно. Там има малко ръжда. Цяло е доста добре. Не знам, ще пръскаме ли още? Какво ще правим? Ми дебатирам със себе си. Тя и боята има своите способности. Едва му облепихме всичко. Заминаха 2 рокhi хартиено Да, тиксо. можеш ли да обясниш защо е толкова гето облепена колата? В смисъл, е тук. Защото ни свърши тиксото, хартиеното и... Тия салфетки. Защото ни свърши хартиеното тиксо. Аз се разбрах, дали някой ме е разбрал, вече е негов проблем. Важното е, че аз знам какво казах. Добре, тази кола е малко обезобразена. Колата е гола. Мисля, частите и са там. Има някакъв подреден хаос. Има горе-долу, да, ние горе-долу знаем къде се намират нещата. Добре, ако Половината ти кажеш части сега, са там. намери къде са болтовете за... Болтовете би маслената трябвало да помпа. са Те са надписани. Къде са? Я покажи Всичките болтовете ни за болчета маслената са надписани в спейсбекчета. Някъде тук трябва да са. Имаме за стартер, за смукателен колектор, за кутията, за кардана. Хайде покажи маслената помпа. Маслената помпа мисля, че ги пускахме във ваната. Не сме. Не сме ли? Не сме. Не знам къде са за масло. Не знаеш къде са. Не. А как смяташ да си изгубиш мотора и колата в такъв Ти случай? ще ми помагаш. Не. Ти си го... Да, Аз ти ще си го само отстрани ще гледам. Не, ти си я разглобил и ще ми помогнеш да я сглобиме обратно, защото тя е голкопе. В смисъл, тук има 3-4 кабела останали, а и бушоните дед висят. Хубаво. Да приемаме, че са там някъде.